И в кога ще има клип с колелото? Не знам, когато ще оправя гумата. Кога ще оправиш гумата? Когато имам време. Двойка, че тя е. Добре, давай. Ръгай втора рейс, кога по-бързо е. Не влиза. Давай. 70, нямам 70. Давай, дръж. 100. Чаш, тая ма кухи. Като за университет, които ми плавари. Който е? Маслото ли? Налагали са на маслото, да. Святка като коледна е ухата бота. Пак! Чакай, контент! Кво става, Ванко? Виж още едно бопа. Още едно бълнение. Хиро 6. Близнаци, братя. Как се пътува в Голд Байка? В смисъл, за тези, които не знаят, това е Голд Байка GTI за 2250, която била много добре и нищо няма в думите на Иво. Той нищо няма. На къде са? Давай, чакай. Напред ли, давай? А, не знаеш ли пътя? Давай. Значи... Кабакум? Не, не, май... Може ще давай, още. Абе, тук е много, бе. Давай. Тук е чинова град, напред, бе. Давай. Ей, Варна. А да си давай, ти гухли се. Там те дарина да си. Не, иди така. Няма ще слагат. Чакай, сигурен? О, давай, тя сигурно ни хваща, тъй че. Не! Толко ще ли беше? Сигурно ще няма. Банко. Ще ходим на петото издание Гинич Бургас. Часът е точно 6:12. Сега отивам към Мартинчо. Отивам там с железарка 2000. Мой набор с педали HT, които струват повече от самата нея. С нощ сме стояли до 11:30 в тях да натоварим самите колелета. Ята. Ко става, Марто? Питай. Не бъди камерата. Получи камерата ми питаваше ми зла, че се е дело. Опа. Какво правиш, моли? Какво правиш? Как си, моли? Ето това е всичко за днеска необходимо. Тарасенче. Абонов триъгълник. Хубав шок. Не струва колкото фията педали. TMR. 200 кинта. Тегаджзи. Рачкизи. 5 кинки. Глупости. Отново джичето. И да палим джапанките към Бургас. Това е то. Товарна кола. Всичко побира. Опа, втори опит. Свързите гуми! О, аз съм 4 бара, бе! Ти си били имали го прили? Марто, озарял, чакай!
какво скачаме. А, то тук равно е. А, тук е добре, ще минава. Тук кой има скокчета? А, те ще минават две, мамито им гладно. Опа! Тук е виражуги. Оп! Как се минава от тук? Айде от първия път. Е, Марто, аз горе лесните не минах за първи път, аз ги изселих всичките. Това е старта на Бургас 2018 година. То от тук, так. Добре наместен на виража е като на кулата. Това е левия долу, паме така. Бум. Тоест фактически учеш на него и завиваш реално. Видиш, някой саботира състезанието, ако не се лъжа. Хубаво, че сме стил блес. Тук виражчето го взимаме, каманьока, пясъка. Е, то се стабилен е между другото, голям е. Аз му се отпуснах последните пъти. Горе долу добре беше. Тук приятно, мисля, че е много ремонт на шока само. Сега ще го махна. Този камък ще ме преобърне леко, ама нищо. Гаден камък. Ай да не посувам Дениса да не го прави. Гаден камък. То се много насляп. То се много насляп, реално като ако не познаваш трасето. Като мене. Мя да се и умях за какво ти кайди. Като видя, че не стигам по пивката и знаеш какво правя, дърпам в последния момент. То с реално къде го скачахме по-вляво. Централно бих казал. Централно, най-вършно. Централно, да, най-добре. То са зима, поне са го вдигнали. Той то си като на кула седит, паднах там бе, човек. По-голямо. От там да не набивам толкова много спирачки, да вземем виража по горната му част, за да изляза. И евентуално тук да въртна веднъж и да го скоча централно. От този вираж леко да се подпреш. Идваме до най-гадната част на търсенето, според мене. Това е отвратително нещо. Ужасно. Не, само за тебе. Ти влизаш и трябва да пуснеш крак заради малкия вираж. Ама тук ми е проблем дали ще мога да се наместя крака. И стигаме пак до този скок. То сколко де го взимахме? По-във ляво трябва да е. Толкова да замислиш, що може да ни се скача, ама айде. Те с виражчета и двете ги летим като на масти. Ще въртим. Уй, пари. Отиваме за трето спускане. То на този път е по-добре и да не удрям капота. Това ето, Бургас. От тук е равния дроп, следващото го скачаме. Опа! Е, разплоткахме колелото. Как се кара с откопчена каска? Не, майка му. По-добре. Сега, че да малко шак да падна. Но сме на тренировка, няма нищо фатално. Една секунда, да ти нагаши, че много падна. Е, почти. Добре съм. А? Добре съм. Добре. Майка ти. То скоростта ми стига от втория за този. Бухоров, кажи нещо на камерата. Махай там. А, за фенките. Ма тя надени са много малки фенките там. 0. Тя те колко тебе? 0-3-4. То скоро цар какво прави тук. Така, време за предпоследно спускане преди квалификации. Надявам се да метна всичко.
Пак ли, бе? Добре, до следното скачане. Всичко метнах. И това е края на Диеж Бургас. Финишира четвърти с време 50 секунди, 44 стотни. Март финишира. Седми с време 53 секунди и една стотна. И какво става, хора? Надявам се нещото ключо да ви харесало и очаквайте още такива видеа. Най-важното, абонирайте се, харесайте и споделете. И камбанката силно. И до скоро!